Какво представлява синдрома на раздразненото черво? В момента съм с доцент Чавушан, която ще ни обясни накратко какво всъщност представлява синдрома на раздразненото черво. Синдрома на раздразненото черво е функционално състояние, което се среща доста често, особено при млади пациенти, и е свързано с промяна в изхожданията, общо коремни симптоми, подуване, куркане, газове, може да има периоди с редуване на запек с диария, без да има органично заболяване. Т.е. няма някаква сериозна подлежаща болест. Чудесно. Аз разбирам, че синдрома на раздразненото черво всъщност има няколко варианта. Такива, които са придружени с диария, с запек или могат да бъдат с редуване. Точно така. Може да има пациенти, които са само с диария, други само с запек, и при други по неясни причини има периоди, в които не по-малко от 3 месеца са с диария и след това са с запек или обратното. Да. А какъв е терапевтичният алгоритъм? По-скоро първо как диагностицирате това състояние и какъв е терапевтичният алгоритъм, който вие, гастроентеролозите, използвате? Когато става въпрос за млади пациенти, обикновено на първо място мислиме за този синдром. Ако има някои алармиращи симптоми, като кървене, отслабване на тегло, задълбочаване на симптомите, при изключено и друга причина, трябва да се мисли за органично заболяване. В подкрепа на вашия терапевтичен алгоритъм, диетата мисля, че има също така важно значение. Да. Пациентите искат ли да знаят как по какъв начин да се хранят, ако имат такова състояние? Диетата е ключова при това състояние и много от тях настояват за конкретни диетични препоръки, дори за индивидуален диетичен режим при съответните форми на синдрома на раздразненото черво. Аз от моя страна искам да споделя, че разбира се има различни специфични диети за този синдром, но тази, която показва много добри резултати в овладяване на симптомите, е диетата с Low Food Map, или това са диета, която включва храни с ниско съдържание на ферментирали въглехидрати, които не се абсорбират в нашите черва и които, преминавайки през тънките черва, увличат водата, а достигайки до дебелото черво, се извършват ферментационни процеси, в резултат на което се създава газ. Комбинацията на вода с газ води до разпъване на чревната лигавица и това всъщност усилва чувството за болка. Ако вие искате да разберете и се нуждаете от персонализиран хранителен режим и ако припознавате себе си в тези симптоми, заповядайте и направете консултация с нас. Това всичко е по повод на нашата февруарска кампания, посветена на здравето на червата. Очакваме ви!